Дами и господа, директно към разговора ни с Мелис Расим. Миналата седмица говорихме с нейния треньор Алекс Михайловски за успехите, които постигат двамата. Обаче сега повече от нея, защото тя е в последната си година при девойките, като голямата цел е да усети вкуса на това да играеш на турнир от големия шлем при подрастващите и после ще обърне внимание и на женския тенис. Но вижте малко повече за самата нея в следващите няколко минути. Мелис, мерси, че намери време между натоварената програма, пътуванията от Пловдив до Стара Загора да поговорим. Как си първо? Натоварен период беше доскоро май за теб. Ами да, той все още е натоварен, разбира се, защото сме в тренировачен режим, състезания. Няма как да не е натоварен. Супер се чувствам, всичко е точно, тренирам. Кажи малко повече. Извинявай, че те прекъсвам, но не може и на зрителите да не им направи впечатление. Колажа отзад, откъде са тези снимки, изглеждат от една фотосесия, така да се каже. И после ще поговорим малко за твоя ляво, защото там ми се струва, че няма достатъчно място за твоите купи. Първо за снимките обаче. Снимките са преди доста време, 2019 мисля, че дойде един фотограф, снимаше ни и си направих да колажче. Къде? На стария ми клуб, тенис кортът е обена, Пловдив, на гребената база, които са. Колко време си с Алекс, защото аз си признавам, че започнах да следя повече твоите резултати, именно както ви тръгна вашата съвместна работа? Ами, март месец направихме година, не сме от много дълго време, но доста резултати за една година, така че. Тези купи от кога са? Какъв им е периода на събирането? От самото начало на твоята тенис кариера ли си толкова успешна, както напоследък? Не, разбира се, защото аз почнах 9 годишна. И 9 годишна като почнах, доста по-трудно е като почнеш по-късно, защото като се пуснеш на състезания, тези деца, които са тренирали повече от теб, разбира се, че да бият си то доста на салото. Доста загуби имах, даже доста. И започнах първо с регионални турнири да печеля. В 12 години имам доста купи регионални турнири. След това вече се появиха държавни, за да не че на ITF вече. Казваш по-късно, само че понякога знаеш какъв процес се забелязва. Даже наскоро си говорех с някои тенисисти и треньори, че всъщност май ти си превърнал дефекта в ефект, защото има много добри родни таланти, които се изхъбяват в началото, абсолютно, когато започват много рано. А пък ти сякаш си се опазил автоматично от това да дадеш най-доброто от себе си прекалено малко. Как гледаш на този начин на разсъждение? Ами, да, съгласен съм с това, защото доста тенисисти, които сега се изробиха с Синер, например, той е почнал доста късно и в момента е топ ниво. Разбира се, има много плюсове, но както има и минуси. Не мисля, че ако бях почнала и по-рано, бих се изхъбила, защото това го обожавам и смятам, че бих надградила даже ако бях почнала малко по-рано, но няма проблем, ще наваксам. Какъв ли е периода в момента на ваксване? Защото твой треньор Алекс Михайловски каза нещо подобно, че общо в момента много бързате да успееш да влезеш в голям шлем при девойките, за да може после да се концентрираш при жените. Да, точно така, защото доста години имам изгубени и в момента се опитваме да наваксаме това всичко за една година, две години имах, нали с него имам две години ITF. И се опитвам да наваксам тези всички изгубени години в две, което е доста трудно. Трябва да си доста предоточен, концентриран и дисциплиниран. Такава ли си ти? Толкова ли си отдадена на тениса наистина? Да, изключително много. Това много съм отдадена. Това мога да правя всеки ден, всеки ден. Не ти ли умръзва? Тенис, удреш топката, пътуваш, ОФП, пътувания, точно нон-стоп. Това ми харесва. Точно това ми харесва. Обичаш да си в България повече ли да си в чужбина по турнири? Ами, в общини ми бих казвала, че трябва и от двете, защото не мога да седа само в България, става ти скучно на човека, когато обикаляш. Аз реално почнахме една година, всеки месец сме в някаква различна държава, което е доста, наистина е много хубаво това нещо, да обикаляш по държавите, но винаги си искаш да се прибираш вкъщи, да си видиш държавата.
но не отричам, че искам да пътувам. Да си видиш държавата е много патриотично, а да си видиш приятелите, защото остава ли време да сформираш такива по-трайни приятелства, които да поддържаш в този начин на живот? Ами, доста е трудно. То аз тренирам от понеделник до събота, даже тренирам с събота вечерта и неделя вечерта трябва да съм си в Стара Загора. Реално за един ден се прибирам коя да бъда нашите, коя да бъда приятели, роднини. Доста е сложно това нещо. Добре, една по-деликатна тема, ако позволиш. Не сме си говорили предварително какъв ти въпрос ще ти задавам, така че очевидно ще бъдеш хваната неподготвена, но на годините, на които си ти, момичетата много често се разсейват. Било от момчета, било от начин на живот, който е такъв по-лежерен, по-недисциплиниран. Тези неща не те ли блазнят? Винаги има време за това, както всички треньори казват, винаги има време за това. Смятам в момента да се отдада изцяло върху тениса, защото ако насоча към другото, тениса ще мине на заден план. Аз не искам това да става. Искам да се родоча изцяло върху тениса. Това са ми най-важните години, защото влизаш в женския тенис. Това е най-трудното, както казват. Сега ще го преодолея, смятам. Така че първо смятам да се преодолея женските години и тогава вече влизането при жени. На корта такава, че зарна и спокойно ли си, както изгледаш пред камера? Ами, когато ми се получава всичко, винаги съм щастлива, но винаги има моменти на отчаяние. Но затова е реално треньорът да те вдигне, да те мотивира, когато има такива моменти. Разбрах, че на последния турнир в Глазгоу е било така. Матчбол си пропуснал или бъркам? Да. Не искам да те връщам към, лошите емоции, не ме разбирай, но сякаш тези моменти в тях наистина се учиш повече понякога дори без да го осъзнаваш. Така е, така е. Въобще не съм много доволна от последното ми представяне, винаги може по-добре, но съм доволна и на това, което казах. Матчът беше 4 часа и 20 минути. Това мисля, че е най-дългия ми матч до момента. Да, може би е най-дългия матч и през годината на всякакви нива, така че... Ами не знам, вече не съм сигурен. Това може да има по-дълги матчове. 7-6, 7-6, 7-6. Свърши матча. Имах матчболи, да, всичките... В всичките сетове реално аз водех, просто не можах да се затворя сета. Какво ще направиш различно следващия път, ако попаднеш в такава ситуация конкретно? Има ли точка, в която искаш да изиграеш по различен начин, връщайки се към тези моменти сега? Ами, аз реално бях доста притеснена. В смисъл, винаги има това притеснение в такъв резултат. Тепериш теля, отбързане правиш грешки. Смятам, че бих се постарала да съм по-равновесена, по-концентрирана. Това е най-важното в такъв момент, защото знаеш, че мача е на кантар. Ако сбъркаш тази топка, можеш да ти свърши мача заради тази топка. И така. Това смятам да се опитам да направя. Аз не съм те виждал как играеш извън клипчета, които Алекс ми е пращал. Опиши се просто с няколко думи. Каква е твоята версия в чисто професионален тенис план? Ами аз реално преди бях изключително агресивен играч, но това не ме водеше до успехи и в момента промених това нещо. Гледам да съм абсолютно всичко, в каквато нужда имам да съм, дали защита, агресивна, пасивна. Смятам, че вече мога да кажа, че абсолютно всичко мога да успея да направя, защото срещу всеки играч трябва да играеш различно. Всеки играч играе различно и срещу всеки играч имам различна тактика. Реално смятам, че вече мога да се справя с абсолютно всичко. Настилката има ли значение за теб? Да. Да, има значение. Коя е любимата? Клея. Със сигурност бих казала, че клея си е моето любимо място. Това го мисля така, защото когато бях малка, ние почти не сме играли на хард. Ние зимата играхме на клей. И аз имам максимум месец на хард играно. Но сега вече като се преместих, вече това се променя. Даже започнах да харесвам и харда. Така че може да се промени всичко. Сега започва значи любимия период от годината за теб. Да, абсолютно. Много съм щастлива за това нещо. Добре, какво предстои сега реално? Знам, че тренирате здраво. Сега предстои другата седмица. Даже във вторник имам матч. Може би J300 в Олив.
И след това, евентуално, каско, ако съм жива и здрава, J200. Да, знам, че започват тези доста силни турнири у нас и честно ти признай, надявам се там да се видим на живо и след твои успехи да имаме възможност да те снимаме вече на живо и с купа в ръцете. И аз се надявам много наистина.